Да бе, бий го, не го гледай, не го остави. Дай пак. Браво! Браво, Теди! Добре, това е хубаво. Опитах се момчетата бързо да разиграят. Само с подаване става, иначе така... Около 15 минути има до края. 15 минути. Много е. Браво, Кит! Ари бе, Алекс! Какъв пропуск. И не можа да удари. Игра с рамо. Като не става с крака, може би с рамо. Теди, бий бе! С далечни удари. Бошка, давай му момче. Пред Госмин няма такава мъка. Гони! Иде бързи, иде, спокойно. Давай му я! Потъча. Значи никой Харибо вече сутрин. Браво, Велинка, машино. Искам го да вкараш. Искай му, бе! Теди, ама само той и други седят. Те го краха в триъгълника и това е. Бермудски триъгълник. Как гадно го удари. Ау, заболява момчето. Удари го. Имаме ли фала Джилка? Няма фал. Алекс, тука, Алекс. Или не? Аре, стъпи ги, бе! Вратаря! Вики, хвани я, бе, Вики. Що не я фаща и да даде? Или на Вилин да я продаде. Всеки иска да свърши мача. Всички чакаме с търпение края на тази мъка. Още 20 минути. Тази футбол. 20 както да сте. 10 тай. Дай, Алекс! Чудесен извеждаш пас към Джамбазов. О, как шпагат, браво. Леко сега, без фал. Алекс, не се ядосвай, спокойно. Спокойно, Алекс! Алекс, не така, бе. Това беше умишлен фаул и то за втори път. Жълтия картон е малко. Айде, футбол е това, нищо не е станало. Умишлено имаше игра. Първи път не успя, втори път успя. Тук трябваше за мен да има червен картон директен. Не трябва да се толерират такива действия. Джамбал ще го дърпаш из уши. Няма да яде бомбони.
Тази захар не му се отразява добре. Се отразява добре тази захар. Трябва пържоли повече. Малко по-прибран закон. Айде двойното! Тук ако я бяха направили, ще стане супер. Трябваше да я поведе и да може тогава да има сила. И отново идея по-настрани от вратата. След 3 метра удар. Как върват тази? 12 евро килото. Така го вземам аз. Иначе 24 лева, 23 лева, 26 лева. Да. Аз го вземам живо. Той на мен ще го кола. Колко 12 лева. След като оправихме футболните теми, Агнията. вече започнахме да обсъждаме великденските, да. Колко ще бъде килото на агнешката. Футбол винаги ще го има, агнеца до време. Давай, Лея! Комбинация. Пробвай! Шут! Митачи би, какво тази страх е? Нямаш, учат се децата, айде! Аз много си представя спектакли, като мач може ли да се играе? Мой са търкаляш. Айде, момчета, не остана! Айде, че с тази игра никакво агнешко. Гони! Нямаш. Колко има още? Димитре, 5 минути. поемаш отговорност, биш. Не да я ръгаш в дясно. Смяна. Жени деца ще дарят са пейка. Як мъчи, някакво. По-друго ще се тега. Мися? Грине! Гони! Вънка, браво. Добре? Ма я фана, виж, упорито бягане я фана. Значи викаш за 12 лева да се преготви. Ако чакаш още малко, можеш да се дигне. Ти трябва да си уредил вече, какво се подготвяш. Съм го бе, само че викаш ще видим цената каква е. Той не знае. Казваш му, кажа му, че за да не знае. Хайде! Давай, Алекс, мина. Що не знае? Алекс, няма нищо, моето момче, няма нищо. Човека! Браво! Само че такова отзад ще ги играеш. Да. Само че бая... Господин Джамбазов, само да питам, тук ли сте? Тук съм още, все още съм тук. Радвам се. Взе си мисли той за агнията. Не говорят тук за мръзки. Огладня. Нещо ма... Влада ма налегна. До вечера съм на банкет. Оха. О, вие си мислите вече за банкета. За банкета. Вкарахме един гол и вече почнахме да мислим за банкет. Мога да ви кажа кой ще е следващия гост. Кой? Да, заповядайте, сега е момента. Наска Георгянина да заповяда тук на пулта Добре. В студиото при нас. в студиото. Ще бъде Значи госпожа Георганина да се чувства поканена официално. Господин Джамбазов току-що избра. Пръс. дано да е тук. Ако я няма тя, Ева Димова да заповяда. Така. Имаме резервен избор. Ето. За да- операторите! За да нямаме изненади с липсващи гости и да се По двама мъчим ще ние ги единствено каним тук вече. с колегата Вардарлеоне. Абе, вие се смеете, ама ще дойде време един от тия, като стане като Меси, И ще ги те продаваме. плашки ще върват като тополя. Пак перспектива. Всичко е с цел пари. Айде съдята, А айде! един от тия зад камерата може ли да стане като Томислав Русев?
Може. И много хубав удар с левия крак. Встрани от вратата. Взе банката, бе. Вчера ми донеси винци. Защото две кай утре са виден. Да почива момчето. Нощи на работа ли отиваш? Хайде бе! Фал! Ко свири, бе? Засада ли свири? Фал. Избута го. И видяхме този фал, но съдията явно бил по-близо. По-добра гледна точка. Влизи. Давай. Комито, така. Густо. Ай, биди, майна, бе. Зорни ще се бият. Ама те служа да падат, направо ме иззеби. Айде, пепел те устата. Заслужава ли? Реших, че да ни ги храните сега и... Браво! Аре! Браво! Браво! Ей, това е, удрай, ще стане. Смяна в отбора на Реал. Шанс за гол, хайде. Излиза 42, а не, влиза 42, 43 излиза. Гол! Аре бе, свали я тази топка, бе! Ето, ръбе! Ето, ръбе! До вечера да го оформиш. Хубав удар с Трябваше да свали. глава на Митко Йорданов. Само трябваше по-добре да я насочи. Без фал. Айде, момчета! Леко, не. Тук имаше като Браво! Става по-бързичко, видято. Ти път чай си почини малко, де. Браво! Айде, Алекс! Браво, Алекс! Левия крак, добре. Много добре беше изиграна тази комбинация. Айде, Мъките приключиха. Благодарим на съдията, че извириха Елай тук до Кирев този сега. матч. Пак измъчена победа. Така. Днеска пак е измъчена победа. Но дано до следващия матч да е по-добър. Да, играта на момчетата не беше на най-доброто ниво. Не е това, което сме виждали, това, което очакваме от тях. Трудно постигнаха тази победа с един гол. Както и противникът не беше от най-високо ниво, но добре се справяха момчета, добре така опонираха на Реал. Да се надяваме, че ще научат урока си и следващия мач ще видим много по-добра игра и по-добър резултат. Благодарим за Вниманието. поканата. От нас, довиждане! Ай!